Добро утро. Здрасти, Коце, влизай. А няма ли да тръгваме? Само да проведа един бърз кол с Мит през тръгваме. Внимай, Арчи, да не те изяде. Здрасти, Коце. Здрасти, Макс. Виж каква нова играчка му взех от Tinkle Stars. Ей, супер. Искаш ли да отидем да поиграем? Здравейте, колеги, как сте? Здрасти! Дали калкулирахте gross profit маржа на новите проекти? Тъкмо сме в оперативка с колегите за мениджър на годината. Веднага след като приключим, ще ти изпратя цялата калкулация. Супер. А нещо любопитно да ми издадете? Има. Близо 1 милиард лева са приходите на 10-те компании финалисти в мениджър на годината, което означава 6,3% годишен ръст. Тази година имаме партньорство с Художествената академия и ще представим финалистите по нестандартен начин, като пречупим бизнеса през призмата на изкуството. Макси, извинете, колеги, знаете как издате вкъщи. А докъде сте с разходите за брандинга на събитието? Ради, имаме ли вече финална оферта за организацията на пресконференцията? Марти, вчера изчистихме всички детайли. Секунда. До час ще я имаме. Супер, чао! Чао! Готов съм, можем да тръгваме. Илиански, добро утро. Удобно ли е? Добро утро, Анди. Удобно е, слушам те. Малкото отново не я приех в детската градина. Искаш ли да ти дам контактите на ABC? Welcome. Hello, Max. Hello, Miss Anna. Come inside. Здравейте, Здравей, Илян. Един приятел ме попита за информация за детските ни градини. Дали е удобно да му дам твоя контакт, за да ти се обади? Разбира се, той е на нашия сайт. Там може да прочете и повече за програмата. Хайде да после. Ники, ще трябва да обучим робота да разпределя сканираните документи в електронната система. Готово бе, казваш кога го правим. Илиански, здравей! Здравей, Неди! Организираме обучение финанси за нефинансисти. Дали искаш да те включа в проектния екип? Брой ме! А как е Арчи? Много добре. От храната на колегите, която ми препоръча, е загладил косама. Тък му пристигна храната за малкия звяр. Колегите от зооканала я доставиха и гифт картата ти да наред също дойде. Благодаря ти. Здравейте, колеги! Относно новия джин, към момента се движим доста добре с плана, като продажби ще бъдем доста над него. Продуктът има много интересни и иновативни вкусове, като Бъс Pink Cherry, с които смятам, че наистина ще бъдем доста интересни за милениалите. Здравей, Желязко! Току-що ни приключи среща с Майкъл и колегите от A-Team. Уточнихме всичко по лансирането на новия продукт. Актуализирай разходите за кампанията и ми изпрати финалния файл, моля. По отношение на трейд маркетинга сме по план. Относно телевизия и диджитал ще имаме минимални корекции спрямо първоначалните прогнози. The launch campaign will be on TV and digital. Our goal is to achieve maximum coverage of the target audience. We are adapting the videos. The digital campaign will include social media and Google Ads. We need to have a series of special events for the new product. We are already planning it, Michael. Victor, we will be able to send out all the details tomorrow. Oh yeah, we are finalizing the design tomorrow morning and it will be impressive. Горе. Извинявай, само ще ми... Привет, Инче. Привет. Правя един бизнес кейс за нов продукт и ми трябва данни за актуална дистрибуция. Дали данните са качени в приложението, за да мога да ги изтегля? Разбира се, знаеш, че търговските представители своевременно ги попълват при посещение в обекта. Неди, видя ли видеото от тимбилдинга, което Жора е качил в Ямар? Видях, да. Добре са използвали отстъпките в Бринклинг. Разбрах, че ще слагате роботи в склада в Мобил. Да, в момента разработваме бизнес кейс. Жоро, моля те да приготвим курса за племен с предимство. Имаме първоначално зареждане на нов клиент. Добре, променям приоритетите. Мите, как е?